Коста, хора. Ето го и втори епизод. Ето го и мен, може би да му виждате. Това път обаче играем на Deathmatch. И да. Малко да разнообразим, така да се каже. Вчера си внесах 2 лева и 20 стотинки. Вау. Тоест 1 евро и 10 цента. Но още не мога да си купувам оръжия, тъй като да, 30 дена не трябва, след като си купиш играта, не може, не трябва да си взимаш items. Но иначе именно много какво ще си купувам. Първо съм си избрала на АМК, а после пък избрая някоя АК. Не съм много добър тук. Да. Сега е. Вярно, не съм добър, ама може да не изиграваме целият Deathmatch, тъй като да. Въй, човек, стига е! Аз където съм мръдна и съм долу вече. Не съм и много добър на CSGO. Но обещавам, обещавам, че ще има, като дигна нужния ранг, такова, компетитивче, не на ембая. И може да снимем с пикпок, ако му прата покана или той ми прати и му приема, или да. Ще го помоля, ще се разберем. Има скайпа, има всичко. Но не съм му изпратил покана на Steam, тъй като не мога пращаме и покани още. За жалост. Би го бе! Снова мисля, че беше това. Много мазно в гръбва, човек. Не! Въйес! Но къде? Deathmatch хубав мод. Стига бе, брата, спомняме в гръб минут се. Предпоследно място съм, за жалост. С 46 точки. Много мазно е, защото аз не го взех. Един мой приятел може след обеда, или да знам, ще ми трябва някакви айтъмчета, оръжия, скинчета. И да, може да направим и трето епизодче, но не на Deathmatch. Някакъв друг мод отново да разнообразим. Може би Arm Ace. Или не знам. И ето, че ми даде achievement. Този като го взех. Добре, и този го взех аз. Но този вече ме взе. Добре, може да не съм най-добрите, но имам 68 точки и 6 убийства. Слабо. Ето, че пак умираме. Снайперчи. И най-шибания пистолет, че ме спадна. Добре, тия са нашите. Фак, ето вече обаче не е наш. Това пък няма. Добре, хубаво, че това не е компетитив, защото тук шахмат се изпотребим всичките. Friendly Fire, както знаете, не е изключен. Е изключен. Може би, знаете. Ще направим ревю на някои неща. По-нататък измислил съм всичко вече. Да. Ще направим клипа към 5 или 10 минути. Зависи, ако свършим. Ако не е свършил по-точно. Много мазно е. Тъкно се насочи към главата и преди да гръмна и то мазе. Бахти. Бате, това видяхте ли как мина с принчета, ма и мазе направо. Бахти хак. Yes. Им дал 2 ачивмента на веднъж по скеф. Не откъде? Не съм му взел хиле. Бах си тъпто. Това е майчи нова. Да, точно така нова е това. Glock 18. Този мап го знам от CS6. Знаех си, че ще покаже, но аз го взех.
взе, бе, брат? Много мазен си. Отново голка. Голям. Пепи. 110 точки. И докато гледах, умрях. И 9 такива. Добър. И айде до после. И ето, че почвам отново. Пак може би му виждате, но не ми пука. Бях за малко дали спрах ли пъш, от майка ми дойде тук. И да, трябваше, принуден бях да го сваря. Как ми го взех? Обяснете ми, бе! Не! Бага ти тъпата работа, чуеш. Блок. Откъде бе? Откъде бе маймуно мръсна? Къде бе маймуно? Много як кил беше това, хора. Признавам си. И ето, че 9 мача свършва. Тоже го убия най-честно. Добре. 3 ачивмента. Хрома кейс. Падна ми се! Есуе! Падна ми се хрома кейс, дами и господа. И благодаря, че гледах този клип. Хрома кейс. И довиждане.